Ти здравейте всички, аз съм Тедо Гейминг и това е FIFA 15 и сега почва нова шампионска лига с Ашвитеско отбор. С отбор, който може би някой ще ми сърда, че игра с него, защото е много слаб в физическия живот, но Левски, ето. Сложил повечето ми играчи на игра в мета в отбора, така че съм направил един стабилен силен отбор. Направил съм също някои отбори, които ги няма като база, мисля, базово съм си го направил целия. Другите, примерно като, вижте, Маломио, Мари Борър и Бате Борисов, не съм ги направил. Мисля, съм ги направил играчите, значи... Да. Разбирате. Тук, значи, тук и слагаме Базел. Да. Да. Няма да има Копенхаген, тук ще има Маломио. При Челси, Спортинг и Шалки ще има, както е фински жут, Марибор. Марибор. И тук вместо Слован Братислава, вместо Слован Братислава ще бъде Бате Борисов. Бате Борисов. Значи искам, няма да е реалистично, но искам да вмъкна Лудогорец. И тук вместо Наполи ще вмъкна Лудогорец. Знам, че не е реалистично два български отбора в групите, но... Какво ми пука? Така. Да. Перфектно. И също ще видим дали ще мога да се спрати Лудогорец. Това е кооп мод, не играя онлайн, защото съм си купил играта, да ще купите играта, за да играте онлайн. Малко тъпо, но какво се прави? Не мога да покажа, защото така са. Сега нека да си настроим геймплана малко. Добре. Е, това ни е геймплана, врата, Пламен и Лев ще безапелчвам. За централните защитници, мисля, че това са ми, ще ми бъдат най-добрите избори. Лев бек, имам доста избори, лев бек. Имам, с мен Старокин, имам Лусил Вагнер, Минев. И Прохаска също може да игра като левбек. Също така мисля, че и Ил Иванов и Белоид могат да играят там, като леви бекове. Но Старокин може би ще бъде най-добри. Тогаджев и Йовов задължително. Сега, ето за плеймейкър имам доста голям избор. Първо ще почваме така да махаме играч, почваме най-отдолу. Кевин Бру не. Рафел Бастош не. Мари. Нека да пружим напред. Бедоя също може да играе. Значи, не знам много, имаме доста избор. Но... труден избор за плеймейкър, наистина труден избор за... да играеш зад нападателя. Трябва да играе зад нападателя. Но мисля, че Бедоя ще бъде най-удачен избор. Ето тук също имаме добър избор от играчи. Между Лазини според мен ще бъде най-добре избор на тази позиция. Сега Рамос, бахаме Рамос, слагаме Луис Педро. Така. Дъстин Милдър ще играе в дясно. Крумов ще отиде на резервната скамейка. На резервната скамейка ли ще отиде? Да, вместо Прохаска е така. И Томашич го махаме. Не, по-скоро Минев го махаме. И пускаме Сърджиньо Грин. Който по-скоро си играе като плеймейкър. Като видим е плеймейкър, един по-атакуваш играч, макар че може да играе като защитник. Доста универсален играч е Теслав Ангелов, Пелето, още наречено, той вече не играе. И майка му. Луис Педро. Доста ще ротирам крилата. И Базил де Каравалио също може би ще е най-удачния избор. И Жоао Силва също може би и добре, но сега де Каравалио, централна пата от титулярни ще бъде Гара Дембеле. Това също така ще бъде и съставани в този матч, за този матч. Да, сега ще ви покажем екипите, ето. Та нека започваме нашият матч. 10 минути ще са мачовете, както ако видяхте, мисля, че ви показах, не съм сигурен. Но ето вече сме на стадиона в Базел и тъпият тапанар ми го. И големият тапанар ми говорим. Ой, не знаете кой. Спойто става въз коментатор на Мартин Тайлър и Алекс. Не, се бъха ми пиша. Маха ми коментатор, защото е пълен бабица. И да, започваме, дами и господа. Не намалява е. Не, пак си фейлъл клифа за това. Трябва да си го намалявам преди клифа. И най-вече заради крауда.
И да, ето дами и господа, първи мач за Левски шампионската лига от няколко години насам. Също Базел е пъзи мъри мач. Зуфи, много ще интересно ще бъде. Много интересно ще бъде на FIFA 15. Аз сам съм си направил Левски, само ви отръщо. Няма пачове още за FIFA 15. А за А група за FIFA 15, да не говорим пък. Какитани те завърта добре, удар... Не, няма да прави удар, да е много далеч. Са Жозини отне топката в добра позиция. Сега, контратака моли да организират, Бедоя. Има ли на кой подаде? Да, на Гари Родригес. Ето това може би една от най-добрите, един от най-добрите играчи, Сафари. Пресича топката, Сафари ме игра в Реал Мадрид, но Бедоя вижда, че добре се справя тук. Бедоя подава на... Оу, нещо. Фрей. Зуфи. И сгреши Зуфи. О, Христо Йовов много не се справи. Но пак отнема Христо Йовов. Сега Христо Йовов. Топката беше блокирана. Иво Иванов. Родригес. О, Бедоя се опита. Не спя. Сафари. Какитани. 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 Пожака Китани по фланга, пас към Сафари, йоу! Дерлин Гонзалес, Гонзалес. Сега какво ще направи парагвайца? Парагвайца, Какитани, 1-0 за Базел. Удариха ни много лошо. Базел, ците... И скоро може би ще трябва да правя смяна. Родригес. Жуазиньо. Гаджев. Дъстин Милдър. Жуазиньо. Подава Жуазиньо. Нищо. Серей Диар. Фабиан Фрей. Им отнема Гари Родригес. Може ли Левски тук на контратака да се справи? Не! Опита да подаде. Не се гара от Римус Мачук, нема. Сега Сафари, опита да мине през Сафари, но в пя. Зуфи. Валтер Самуел. Играй като дес, като бек, интересно. Интересно. Интересен подход на... на тоя. На менеджера на Базел. Серейдие губи за Серейдие. Гарет Дембеле! Оу! Много добра намеса на играч. Шар. Зуфи. Валтер Самуел. Опита да отнеме Бедоя. Ще стигне ли? Не. Дерлис Гонзалес. Фабиан Фрей. Серейдие. И отнема Гарет Дембеле. Отнема. Гарет Дембеле не успя. Сафари. Сафари в Кения. Много лошо докосване на Гари Родригес към топката. Бивши играч на Елче. Но той настоящ сега под найем от Левски в Елче. Ако не знаете, ако е фрук. Значи едва ли някой няма да знае. Серейдие. Той получи червен картон в истинския живот в матч срещу Лудогорец. В Васил Левски става въпрос. Но сега вижте, че Базел водят вече. Те Базел по това време, с някоята минута, водиха на Лудогорец 1-0 в мака също. Гарет Дембеле явно не успя да си върху топката. Гонзалес. Какитани. Добро пресичане от тоя, от Дъстин Милдър. Пас към Бедоя! Да си поведе хубаво топката, Бедоя! Фабиан Фрей! Фабиан Фрей! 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 Дорес Гонзалес! О, много лош тогат! И това е за картон, това е за картон. Чист картон е това. За Христо Йолов. Чист картон за Христо Йолов. И сега ще имат Брехман. Добра позиция изстрел над вратата! Слабо изпълнение на Кикитани. На взета скамейка е звездата на Базел Талан Джака.
албанец за националния отбор на Албания. Негов съборник в националния отбор е в Базел е Айети. Ето, той е стопката в момента. Към среди е Сафари в Кения, пошел се. Фрей. Оу! Много лош пагат. Това може и... При някои рефери това е с червен картон. Тук какъв картон ще бъде? Жълт. За... Много добре. Много добре. Това е Владимир Гаджев с този лош пагат. Беше Владимир Гаджев. Значи шпагата не беше много лош. 3 минути до края на първата част. Плюс добавеното време общо към 5 минути. Какетани си изстрел! Пламен Илиев спасява! За първи път се намеси Пламен Илиев. Много добре. Гонзалес. Удар! Какетани сега! Фрей! Грешка! Слаб изстрел и това е края на първата част. Ще има смяна, разбира се. Гара Дебеле се изправя умопомрачително. Искам Базил де Каравано. Пускам и Сержиньо Грин. И здравейте с началото на втората част на матча Базел Левски. 1-0 за Базел. След първите 45 минути. Оу. Слаб пас тук за начало. Базел на първ път почва владееха топката, Левски нямаха положения. И се няма това да се промени. Има две смени в състава на Левски. Влизат Базил де Каравало и Сърчиньо Грин вместо Христо Йолов и Гара Дембеле. Жозиньо подава към, към Базил де Каравало! Базил де Каравало се опита. Опита се да се завърти. Отиде на добра стрелкова позиция. Защото бе от фланга отиде на добра стрелкова позиция, но му отнеха там. После се до последно се бори, направи шпагат, добре, че съдята не го зачете, защото беше... Не знам. Не знам защо не зачете. Оу, грешка на Джозиньо. Гонзалес, Какетани. Какетани, добре му отне там Гаджев. Но после грешка на Гаджев, Какетани. Сигурно ще подаде, не. Много добра намеса. Базил де Каравало. Каравало се спас към Бедоя! Айети там. Се справи. Середие. Какетани. Середие. Какетани. Отнеха ли му? Не, не успяха. Середие. Ето тук вече му отнеха. Боклина контратака, Левски се справят. О, грешка, не. Много се забавиха там Каравало и Бедоя. И ще можах да направят. Гаджев. Подава към тоя, към Базил де Каравало. Жозиньо подава той. Жозиньо успя да мине един. Валтер Самуел сега срещу него. Валтер Самуел. Жозиньо. Центрини на Жозиньо. Удар! И гол! Гол за Левски. Владимир Гаджев. 1-1. Левски вкарват. Владимир Гаджев. Малко след почивката Левски успява да се справят. Вижте тук. Жозиньо след като успява да мине един. Мина и Валтер само защото заради неговата скорост. Центрирането беше добро и после Владимир Гаджев много добър удар. Не остави никакви шансове на Ян Сомер. 1-1. Дами господа, ето тук Левски успяха да изравнат много добре. Очакваме този гол да ни даде малко увереност и да има още положение. И евентуално да вкараме още един гол. Ако можем и да се задържим в резултата и да вземем и 3 точки. Но и равенство би свършило работата като за начало. Защото Левски много добре играт. Диас. Стрелко е срещу него Сержиньо Грин. Диас. О, това е за червен картон на Сержиньо Грин, да. Това ще бъде ли червен картон за Левски? Жълт картон за Сержиньо Грин. Това... Според мен поне е грешка на съдията, но ето тук добре, Левски бяха пощадени. И с още Левски, и Сержиньо Грин също отгоре и влезъл като смяна. Бедоя. Подава към Базил де Каравало. Де Каравало дава към Жозиньо. О, Жозиньо! Слабо беше това. Шар. Жозиньо!
Отнема му Жозиньо! Удар на Жозиньо! Спасяване на Ян Сомер! Ето тук беше това, това е по-добро положение. Дали трябваше да подаде Жозиньо? Но сега, и сега ето го първа корнер в мача. Сега Емен Белаид ще центрира, това е странно. Центрира на Емен Белаид! Те удари! 2 на 1 за Левски! 2 на 1 за Левски! 2 на 1! Сержиньо Грин, човекът, който трябваше да има червен картон преди няколко минути, сега вкарва! 2 на 1 за Левски срещу Базел като гости, дами господа! Доброто центрира на Емен Белаид! И там, с глава беше безпощаден Сержиньо Грин! Човекът, който трябваше да има червен картон преди няколко минути, сега вкарва. Тук ще има много дискусии, защо не е даден червения картон. Ще има много дискусии, дами господа. Но това е... Но... каквото и да има, това е... Това е резултата. 2 на 1 за Левски. Левски... И сега обратът е пълен. Дъстин Милдър. Дъстин Милдър. Дис. Денлис Гонзалес. Но може ли да бъдат това точки? Мог ли Левски да поне на второ място да са в групата си? Де Карвалю! Сега Базел обаче със сигурност ще се актуализират и ще почнат да много да нападат. Левски трябва да се защитават поне според мене. Валтер Самуел. Тъч за Базел. Самуел. Шар Диас. Марсело Диас е това. Гонзалес. Грешка на Гонзалес, обаче. Лошо изчистване. Зуфи. Ще каже Греем Зуси, защото... Защото беше на световното. Да. О, Гонзалес, Какитани! Удар на Какитани! 2 на 2! Левски... На Левски ми изравне го Какитани. Вкарва. Всички знаехме, че това ще се случи, че те почнат да нападат и ето, че това, което се опасявахме най-много се случи. И Левски мог ли обаче да вкарат 80-та минути, има и 10 минути, като с пружението, това беше нарушено според мен. Но не, Зуфи, Шар. И тук обаче грешка. Удар на Бедоя, спасяване! Сержиньо Грин, не. Декарафале, удар на Декарафале, още едно спасяване от Ян Сомер. Сега още една грешка. Мигуел Бедоя. Марсел Диас. Мигуел Бедоя. Но ето това беше може би най-чистите положения. За мача към положения, защото бяха няколко изстрела един след друг. И всичките пасени от Ян Сомер. Китани. И за той контратака, шанс за контратака на Левски. Сега, Мигуел Бедоя. Пас към Базил! 2 минути добавено време! Мог ли Левски да направят нещо по-значително? Какитани! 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 Йоу, много лош пагат! Много лош пагат! Прах свободен за Базил! Червен картон за Сержиньо Грин! Червен картон! Какво продължение на матча, дами и господа? Какъв край на матча е това? Червен картон и шанс! Удар! Не, това ще центриране! Край на продължението трябва сега, но не! Средие! Пода към Какитани! Удар на Какитани! Пламен Илиев! Край на матча! Левски успял да направят равен с Базел! Добър резултат като цяло в... Защото е в Базел, не заради друго. Кой играш на мача? Какитани заради неговите 2 гола. Нека ви им останете резултати, дами и господа. Левски могат да вземете 3-те точки. Нека ви му Ювентус 4-0 срещу Атлетико Плиекос, 4-0 срещу Малмио. Ливърпул бият Реал Мадрид. Окей, Зенит и Бенфика 1-1. Бар Леверкузен бият 2-0 Монако. Галата Сарай 2-2 с Арсенал. Лудогорец и Разграничани правят 0-0 срещу Андерлех като гости. Манчестър Сити пад, Байер Мюнхен 0-0, ЦСКА Москва и Брома 0-0, Париж Сен Жермен, Барселона 0-0, Аякс АПОЕЛ 1-0, Шалке, Челси 0-1 за Челси,
Спортинг Марибор 3-1 за Спортинг, Шахтьор Порто 1-0 за Шахтьор и Атлетик Билбао и Бате Борисов 1-0. Съвсем очаквани резултати, освен да. Освен че Ливърпул бият Реал Мадрид. И Левски са на второ място. Очаквайте ни в следващия епизод. Ай чао. Ай чао.